Това е клипчето, в което снимам моето коте. Линкнен с Baby Shark. Не е много интересно, за това минавам към другото. Ето, ще ви покажа. И кой иска да ме... Какво се снимам? Кой иска да ме види? Кой иска да ме види като бебенце? Добре, никой не може да каже, за това ще се снимам все пак. Хубава снимчица да намеря някаква. Ето тук съм много сладка, нали? Според вас сладка ли съм? Абе не, другите са по-сладки. Ей така малко ще гледате по телевизията. Гледам реклама за Памперс. Какви глупави реклами има. Ама кой ми вибрира? Да, ми игра да го оставя ето тук. Ей сега, ще го оставя. А така. Абе, стига сте ми писали. Добре. Ето го в бума. Мене си се търси аз. Мама се плеви. Малко. Аре, ма! Стига сте! Много сте досадни, понякога. Вико! Ето така излизам от болницата, като ме родиха, нали, мама тук що роди. Ето ме, каква съм сладка. Ой, Baby Shark. Ой, сладорка. Бу-бу-бу-бу. Ой, сладорка. Леле, колко съм била сладка. Тези снимки за пръв път ги гледам. О, по памперса да не го показвам. Ой, каква съм била ревла. Ой, тук няма моите чички. Колко ми е глъчко коремчето. Тук е докторката. То така. Бебенце. И това беше всичко. Остана да ви покажа моята плюшена играчка. Голяма работа. Много е голяма. Тигър. Вие сте вкусни. Дай го каза. Ма наистина сте много вкусни. Така. И след 7 секунди тръгваме. Чао!